Оставете посмукани рибки, така. Днеска си говорим малко за мене. Защото напоследък получавам много въпроси, като от сорта на Наси, защо ставаш толкова рано и така нататък. Защо не си живееш в комфорта, не се седиш в леглото и така нататък. Слушай, има малко прескъпан чорап такъв. Сега, аз ставам в 5 сутринта поради причината, че аз не обичам да живея в комфорта, защото комфорта за мен е самоубийство. Аз правя така, че да ми е некомфортно, защото обичам да ми е некомфортно, мразя комфорта и затова правя тези неща с цел да ви променя начинето на мислене, да ви променя живота и да ви променя навиците. Не случайно и направих системата, която променя животи и така нататък. Но ако ти самия не искаш да се промениш, няма аз къде да ти помогна. Затова, че преди да искаш да работиш с мен, първо се замисли дали наистина искаш да се промениш. Ако наистина искаш, тогава вече аз мога да ти помогна. Ако сам не искаш да се промениш, аз няма къде да ти помогна.